Доволен съм от ремонта на чешмите, споделя Камен Бакърджиев от Българска фондация Биоразнообразие. Водата се върна, а с нея и типичните видове, но исках още. Исках да превърнем чешмите в притегателно място както за местните хора, така и за туристите. Според Николай Димитров от Super G Team, трябва винаги да има синтез между средата, която се рисува, цветовете, композицията. И така гробищната чешма грее в жълто, синьо и зелено. Това става повод много местни хора да я посетят за първи път от дълго време насам.